Така, днес съм на един доста интересен имот. Намирам се в ЖК Строгозия, много близко до клиниката Пантелеймон и ще ви покажа този двустаен 76 квадрата апартамент, който смятам, че е в безупречно състояние. Най-добрата ни оферта може би за тази седмица. И сега ще ви го покажа. Това, както виждате, в новото строителство, всекидневната и трапезарията на едно. Кухнята е в безупречно състояние. Жилището, макар че е на няколко години, изобщо вътре не е живяно. Можете да видите дори хладилника, печката, котлоните, дори и прах няма върху тях. Хубави са електроуредите, Samsung са повечето, а хладилника е горения, абсолютно чисто нов. Не знам защо не е използван толкова хубав имот, обаче вижте как са подредени чашите, чиниите, абсолютно всичко. Не можете да намерите нито една забележка на този имот. Имате контакти по целия плот, имате голяма маса за хранене за 6 човека и тук вече си имате кът, в който да си прекарате свободното време, масичка, да се събирате с приятелите. Имате и два хубави барбарона. Ще попитам собственика дали ще ги остави на новите собственици. Хубава дограма, тераса, на която след малко ще излезем. Климатик Samsung. Изобщо в жилището изобщо не са пестени средства. Интериорните врати са много добри. Влизаме сега в една от спалните. Доста голямо, широко, удобно легло. Ще пусна малко да влезе светлина, за да видите гледката и от тук. Имате си голям двукрилен гардероб. Тук има малко интересно решение, за да не влиза светлина, но като цяло спалнята е в безупречно състояние. Долу подовата настилка е перфектна, ламинат. Тук вече в всекидневната минаваме на теракот. Интериорните врати казах, че са много хубави. Много ми харесва това, че имате много голям централен прозорец, който да влиза допълнително светлина от терасата към всекидневната. И сега ще видим втората спалня и банята. Банята си е с напълно стандартни размери, даже има отделен кът, в който е отделен с за водата да не влиза мокрото към сухото помещение, голяма мивка, долу с шкафчета, където да си държите тоалетните принадлежности. Не знам точно как се наричаше този окачения таван, но от него никога няма да имате мухъл. И това е втората спалня, може би детска. Към нея в момента не е поставено легло, но пък вече новия собственик може да прецени дали да постави едно или две креватчета или детско кошче, зависимост какъв е профилът му. Ето го Пантелеймон. Ето там можете да паркирате до сградата, има достатъчно място. Харесва ми зеленината, която се открива от гледката от прозореца. Няма да имате шумни съседи и вече допълнителната екстра, вижте какъв хоризонт се открива нататък към Радишево и другите населени места. Ето там има друга нова сграда. Антрето също е доста ми харесва, как са внедрили закачалки, места за лични вещи, места за обувки. И още една екстра, която искам да ви покажа. Тук е можело да се направи още една тоалетна, а в момента е поставен бойлера и пералнята. Така че жилището на мен доста ми допада. Един от най-предпочитаните локации за ЖК Дружба до Пантелеймон. Така че ако търсите подобен апартамент, двустаен 76 квадратни метра на Дружба, смятам, че жилището си заслужава. Обадете ни се, потърсете ни в първия коментар под видеото. Успех!